6 червени картона, много нерви и минимален успех за ЦСКА във вечното дерби срещу Левски. Червените победиха с 1-0 след точно изпълнена дуспа от Емил Григоров. Две тотално различни полувремена. Първо без голове, но с чудесна игра и от двата тима. И второ, което напомни на слабите представления през есента, плюс много скандали. Ударно начало на срещата за Левски, като Арсен Туре изпусна страхотно положение още в четвъртата минута. В 20-та Валери Божинов излезе на чудесна позиция, но головата суша продължи и в третия му мач за сините. Райс Мболи спаси страхотен удар на Мюлдер преди да дойде вторият жълт картон на Борис Галчев. Левски така и не се възползва от численото си предимство, а 36 минути след изгонването на Галчев, капитана на сините Станислав Ангелов даде победата в ръцете на противника. Опитният футболист направи фатална грешка в наказателното поле, която донесе дуспа за ЦСКА и му струваше нататъчното участие в срещата. Емил Григоров не трепна и бе точен въпреки плонжа на Горан Блажевич. В допълнителното време на матча реферът Георги Кабаков показа още 2 червени картона. На Райс Мболи и Арсен Туре заради серия от глупости в една от последните ситуации. На вратата на червените застана Апостол Попов, но ЦСКА успя да устиска до последния съдийски сигнал. След края на матча червени картони заради сблъсък помежду си получиха още Омар Косоко и Владимир Гаджев. За играч на матча феновете на сайта agrupa.news7.bg избраха вратаря на ЦСКА Райс Мболи.